Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в кухнята на Ями Ями и отново ще сготвим нещо интересно. Решихме с мои приятели да направим пикник. И понеже е лятото, топло време, затова решихме да направим пилешко месо. Ще направим пилешки бутчета на жар, които предварително трябва да мариноваме. Ще ви представя продуктите. Разбира се, това са пилешки бутчета, 6 пилешки бутчета, кисело мляко, соев сос, сумак, това тук е кориандър, черен пипер, червен пипер, една зелена чушка и растително масло, каквото искате. Първото и най-важно нещо, което трябва да направим, е да обезкостим пилешкия бут, да премахнем костите. Така, започваме с обезкостяването. От вътрешната част разрязвате кожата и месото от вътрешната част на долната част на бутчето, след което обикаляте с ножа, така че да може да прекъснете всички жили и кожата. Ползвайте да не е голям ножа, но да е твърд и остър. След което сваляте месото до ставата, обикаляте го и вадите. Това е долната кост. Препоръчвам ви да не махате, това е част от гръбнака, от гръбната кост. Тук ако имате нещо, ако има нещо, някакви остатъци, ги изчистете, но не махайте тази част от гръбната кост, защото тя ще ви държи месото като пържола. Ако махнете тази част, ще стане като едно парцалче. Освобождавате костта отгоре, след което с ножа правите разрез по костта, така че да може да извадите отгоре и да слезете надолу към ставата. Където трябва ще се послужите с ножа. Сварете месото надолу към ставата. Така, и в един момент обикаляте ставата с ножа, така че месото да падне от нея. Ето, това остава. И имате обезкостено бутче. Горна и долна част и фактически гръбнака, който държи бутчето и прилича на пържола. Ако има тук някакви космарлаци останали, някакви парченца, ги махате, разбира се, от трътката, защото има. Може, ако трябва, дори ще ги махнете с нагряване. Така. И започваме следващото бутче. Може да започнете и отгоре, ако желаете. Т.е. от горната част. Първо, както вече казах, освобождавате ставата. Покрай ставата вадите тази кост. Така. След което, както казахме, срязвате надолу. Така, обикаляте. Не е голяма философия, не е трудно за правене. Имайте в предвид, че ако бутчетата са замразявани, по-трудно ще се обезкостят. По принцип пресните се обезкостяват по-лесно.
Така, това излезе двойно както е. Ето другата част, която ще ползваме. И така всичките. А тези кости, които ви останат, може да използвате за сварите супа, булян, каквото пожелаете. И така, скъпи приятели, ето това са 6 бутчета, които обезкостих. Оставих, както ви казах, гръбната кост, за да приличат повече на котлети, на пържоли. Сега на тази чушка ще отрежа на малки парчета за маринатата, която ще направим. Нарязвате възможно най-ситни парченца чушката. Тя има специфичен аромат, който ще го придаде на маринатата и пилешките бутчета. Добавяме подправките: червен пипер, черен пипер, сумак и кориандър. Слагаме соев сос. Всички мерки и съотношения в маринатата ще видите в описа на рецептата под видеото. Слагаме олиото. И накрая киселото мляко, не на последно място. Това е много важен елемент. След което разбиваме добре. Забележете, че не сложих абсолютно никаква сол. Тук не се слага сол. Колкото сол постъпи от соевия сос, е абсолютно достатъчно. След това, когато се консумират бутчета след изпичането, тогава, ако има нужда, се посоляват допълнително. В разбърканата марината слагаме едно по едно бутчетата и ги заливаме, така да кажем, в маринатата богато. Който иска, може да сложи и лют пипер. Аз умишлено не слагам, защото моите гости не са по лютия пипер. И вижте, купата се напълни. Пърлишкото месо 24 часа са абсолютно достатъчни да се маринова. Така както виждате, ще сложа в купата в хладилника и утре ще отидем на пикник да изпечем бутчетата. Това е за сега. И така, скъпи приятели, намираме се близко до самото място, където ще правим пикника. Тук трябва да минем по една дъщица, защото две реки се събират, за да може да стигнем до мястото. Вижте каква красота, каква природа. И така, скъпи приятели, тук има едно чучело, не знам за какво е сложено, а тук виждате едно езерце, в което е пълно с малки, млади пастърви. И много попови лъжички. Не знам дали на камерата ще видят пастървите. Обикалят постоянно. Ето ги сега идват насам. Запалихме огън в този стар бойлер. Тази решетка след малко ще сложим отгоре, да се нагрее и на нея ще изпечем нашите пилешки бутчета. Просто такива са условията, но по-важното е, че се намираме сред природата и тук е просто прекрасно. Както виждате, скарата вече, жърта е готова, решетката вече е дезинфекцирана. След малко слагаме пилешкия бут да се пече. Трябва да се обръщат често, защото жърта е силна. Даже и хлебче ще си препечеме с пържолките. Обърнахме ги от другата страна, да може да се препечат добре. Агатка носи още хляб, защото хляба също е важен. Пържолите вече са готови, сега ще ги извадим и ще ги опитаме. Дано да успеем да направим това преди дъжда да ни е полял. Тук имаме един тестер, който ще направи тест. Имаме препечени хлебчета. Имаме тук една много хубава паста, салатка, лютненица. Така, вижте как изглежда. Аз опитвам.
Искам да ви кажа, че това е приказка. Невероятно вкусно, сочно, страхотно. Много лесно стана, видяхте за един ден. Направете си такива бутчета, такава марината, опечете ги на жар и ще бъдете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!